Просто от толкова бута не имам крампи вече. Е нормално. Аз съм горе. Оно вече 2 часа сбутаме. Е, къде си горе, бе? Против групата за Бате Светли. Да. Горе си. Горе си. Браво. Зор, майко! Том ме заболе, е тука. Е тук те, боли ли ти тук? Болело, когато тренирахме борба. Ти затова и ти имаш сила. Е тук те ли те боли? И мене. Но направо все едно ти се стега топка вътре да го е. Да, през центъра по едно. Елчо и отваме на смъртта на газара. Али, он е пападна. Там е сухо. На смъртта на газара сухо? Да, там не е мокро никога. Бутането е яко. Бутането не е нормално. Абе, шалегаш и с него, бе. Оне къси го гуши се едно шалега с него. Сухо не слизам никъде. Горе-долу. Долу-горе. Ама на сухо. Ай ти си ги карал много пъти, така че ги знаеш. Тук. Един път сам бак. Един път ти от Плевен ги водих тук. Али! И? Изкарахме ги. Там е гадно, защото тесно и на еските не мога да го изстреляш. Али, това ми е вир вода, я изтинах. Трябва, ще се чушиш вода. Не мога, нямам сила, бе, човек. Ако е сухо, да. А я по цял ден седа баца, не тренирам. Какво ще? Тренирам. Я само седам една по друга. Май ти вечерно време дойш и такова, пак. Сега нямам време, не става. Но аз имам резервен план. Я... На бутубоне.
Идеал! О, отказали ли си? Нема, това ние 2 часа бутаме, они сакат за 2 минути, го изкарат, къде да стане тази работа? Ти лут ли си, бе? Тук само протата му не стигнат. Иляне! Ей! Леко, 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 леко. Не искам помощ. Не, аз ставам, че е мокро, да не се мърди само това. Да. О. А тук, баца, знаеш какво при камъня така имаше махнати са. Иляне. Ако е малко по-сухо, съм горе. Да. Сега си иска да се удари по едно рамо. Не, ти добре го излезна тук. Камъни са се накаляли много и стъпили на тех край. Иляне! Добре, добре. Браво. Браво. Колеги, минах. Ма не съм доволен, пак ще сложим долу. Ама баце Бобо, нека си го мина, нека си с финес. Е това. Тук това плоча има. Да, бе. Нема бела долу. Това момче го мина с финес. Не беш видео, бе, оната е толик. Да. Ей, леко си го бутни, ето тук те и тук вече си горе. Тук надолу, колко заиграх, има е такива дълги, само ето това. Ама сам трябва още някой да ми помага да чистим. Тук само е така надолу, е така обратно. Вече сме горе, Балеско. Да, вече си горе. Сещам Враво го усещаше, моля далеч. А я дрейте ми тече вода от них. И моите. Та отиваме на смъртта на газара. Едно на там, на клона. Ценето сака да му прави такова. Да му види маслото. Ей! Бобо, знаеш какво направи? Иляне, Бобо седна на него и стъпи на камика и си го бутна леко. Стъпи е тук те горе на камика и си го бутни леко. Браво. Къде ама къл, сака че знам.
Браво! Тъма да има шпол, си переш дрейте. Какво вика Венко? Ядоса ли са си тръгнали? Що се ядосват? Нали затова дошли я бутат? Днеска ти е ден за бутане. Да. Не. Да. Та отгоре няма смисъл, там няма да можем 100%. А? Коя? Там. Там няма можем 100%. Има 1 метър нагоре, 4 надоле. Я повече няма си кина чирвате, полеки Не. са. Смъртта на газара е. Там е сухо и само на първо си пускаме. Добре, И аз бе. не мога повече да бутам. Нема ядове, бе. Въпреки, че моя пробваме докъде ще я качим и се върнем. Ако искате, аз съм съгласен. Нали каза, че... До там къде 100 пъти пробва бетони. Нали каза, че ти са не От бута, този бе. район сме, ако искате ще я чукнем. Какво ще чука за тебе? Какво вика? Не да я чукнем, да я пробваме. Тук има лови за игравки, виж. Тук какво е стръмно. Абе, какво прикаш ти, бе? Те трябва да направят за протото. Ето тук те гледай право надолу и да правят ескин. Трябва да са чисти да са. Еми трябва. Какъв каманяк е надолу, какво чудо. Целе, помощ! Я виж какви стени си тук. Да, бе. Изсилваш отдоле, направо биеш горе. Леко е. Леко е. Това си пробва? Кога си про, нали? Аз не съм. Да, аз съм. Я добре да долу ги гледам какво правят хората. Ама още некой 4 тактов Да, бе, ръчи, некои бе. ръчи некъде тук. И двутактов се чуваш отделя. Моя от 9 стигна 160. 159. Моя сега 112, ама най-много ми е стигал 197. Моя 201 един път удари до глава, он ми мисли, че он е бомбата, вика не е верно. Какво не е верно, но показва часовникове. Но ще ми цвъркне сърце. Ама кога се върнах вече за този мотор горе, бех тотал. Я то усетих. Вече видях, че на... Това е големо тотал. Цибри го, някой сака излезне некъде. Виж, че на прекъсвач. Това трябва да е врапчо. Киро. Или врапчо. Киро. Не, бе, това е пачко, бе. Кой пачо, бе? Пачко, това е 450 на кайката с мотор, на кайката. Аха. Ема това много голем прекъсвач бия. Бързия Джо. Да, бързия Джо, да, стикс. Ние нямаше ли от на друго место? Не знам. На ценето какво направи? То ценето си е дошъл да си дига штанги днес. То цено къде го дигна. Гледай го катери на камико. Той каза, че си го изнесе, не му пречи. Мали. Ценето ут. Ще падне, цене, ще падне така. Така му закачил надесно, ще го прехвърли. Да, Саш. Кой качва в групата? Аз пратих един клип. Много по-бърз, бе. Чекай, аз ще пратя истински. Вече 20 минути. Последно, цена, искаш помощ? Добре. Имаш нужда? Чекай да